Госпожо Върлякова, има ли програма, по която сирийски граждани със статут на бежанци у нас могат да бъдат назначавани на работа? Да, такава програма има, утвърдена още на 20 февруари. Това означава, че са намерени средства от държавния бюджет. Тя е със срок на действие до края на годината и е в размер на 370 600 лева заделени средства. По тази програма се дава възможност на бежанци, които са придобили такъв статут 2013 или 2014. Разбира се, такива чужди граждани, които са придобили хуманитарен статут също, са равнопоставени по отношение участието в програмата. Да придобият езикови познания на български, защото това е основният проблем на бежанците, които идват в България. От една страна, от друга страна да се включат в обучение, при положение, че работодателят да поставя такова условие, и от трета да получат възможност да работят на субсидирани работни места до 6 месеца, като от програмата може работодателя да получи минимална заплата и всички дължими осигуровки, регламентирани от закона. Изискванията за назначаването им за квалификация? Точно това, тъй като е съобразена програмата, че нямат документи за квалификация, ако има работни места, за които това е условие, по заявка на работодателя лицата могат да бъдат включени в обучение, което не е повече от 300 часа. В същото време и самото обучение по език също е по европейската рамка, така че говорим конкретно за ключова компетентност за 180 учебни часа общуване на чужд език, конкретно на български. Работодатели по програмата са транзитни или регистрационно-приемателни центрове, областни и общински администрации. Тоест, ако има бежанци, които са регистрирани в бюро по труда и местната власт, общинската администрация или областната администрация няма проблем да влезе в статута на работодател и да назначи със заетост до 6 месеца въпросните граждани.